Добре дошли в кухнята на Тихото готвене с Деси. Днес ще ви покажем една лесна рецепта как да си направите разрядка от пресни гъби. В случая имаме печурки. Необходими са само гъби, половин глава ситно нарязан стар кромет лук и поправки. В един тиган сме сложили малко олио и сега ще задушим лука. Към запържения лук ще прибавим нарязаните наситни гъби. И трябва да сготвим. До тяхното омекване. Гъбите вече са готови и сме на финала. Докато са още на подволна, ще ги откусим с малко сол и с черен пипер. Разбъркваме и преминаваме към следващата стъпка. Все още топлите гъби ще ги преместим в съд за пасиране. И след като вече сме напълнили съда с гъбите, започваме да пасираме. Получи се една доста хомогенна смес, която сега ще преместим в купичка за сервиране. Може да го направите гладко, както съм го направила аз. Може да пасирате малко по-едро, за да се усещат парчетата гъби и лук. Според вашия вкус. Разядката вече е готова. Може да я аранжираме и да я сервираме, като за целта използвайте запечен хляб или брускети. Подходяща е за всякакъв тип предястие. Добър апетит!